Дитвите, вярвайте. Уважаеми госпожи и господа, приятно ми е да ви приветствам с добре дошли в ритуална зала Триялица. Уважаеми младоженци, за да бъде сключен брачният ви съюз, е необходимо пред мен, като представител на изпълнителната власт и в присъствието на вашите свидетели, родители и гости, да потвърдите своето съгласие, знаейки, че според Семейния кодекс на Република България съпрузите имат равни права и задължения в брака. Отношенията между съпрузите се изграждат на основата на взаимно уважение, общи грижи за семейството, разбирателство и вярност. Съпрузите живеят съвместно, освен ако важни обстоятелства не налагат да живеят разделени. Знаейки всичко това, вие, госпожице Олена Шопова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с господин Любомир Стефанов Цанков? Да, съгласна. Вие, господин Любомир Стефанов Цанков, съгласен ли сте да вземете за своя съпруга госпожица Олена Шопова? Да, съгласен съм. В съответствие с изискванията на Семейния кодекс и въз основа на вашето взаимно съгласие е съставен акт за граждански брак, който моля вие, след вас и вашите свидетели да подпишете. Заповядайте двамата. От тази страна минете първо левата. Трябва да минете от друга страна, господин. Срещу тях да снимате. Вие тук. Можете да се върнете на същите места. Заповядайте свидетелите. Съгласно закона и обичая и от името на кмета на град София обявявам гражданския брак между госпожица Олена Шопова и господин Любомир Цанков за сключен. Благодаря. От днес нататък пътят ни е единен. От днес нататък пътят ни е единен. До мен навсякъде ще бъдеш ти. До мен навсякъде ще бъдеш ти. И като сън живота ще премине. И като сън живота ще премине. Дано в сънят ни пролет да цъфти. Дано в сънят ни пролет да цъфти. Поставете ръката. На нейната ръка. Вие можете ли да повтаряте след мен? Да. Ръка на теб завинаги подавам. Ръка на теб завинаги подавам. Да бъдем заедно един до друг. Да бъдем заедно един до друг. Сърцето си и него ти дарявам. Сърцето си и него ти дарявам. Бъди мой верен и любящ съпруг. Бъди мой верен и любящ съпруг. Поставете. Има слънце и младост и песни. Има обич и вярност в света. И аз дигам изкряща чаша в този ден и очаквам и нов за живота, за дружбата ваша, за голямата чиста любов. Здраве, здраве се,
Уважаеми младоженци, днес е рождената дата на вашето семейство. Начало, което не се забравя никога. Начало, което празнично ви доведе до нашия праг, за да съедини живота ви в една съдба. Венчелото избра за вас Олена Любомир. За вас Любомир Олена, като ви направи най-близки на света. От днес нататък вие сте законни съпруга и съпруг с всички права и задължения, проистичащи от законите и моралните норми, утвърдени в нашите две страни. В този тържествен ден на вашата сватба, по стар български обичай ви пожелавам здраве и дълъг съвместен живот. В семейното си щастие не забравяйте родителите си за топлината и грижите, за това, че са ви отгледали и възпитали и днес ви благославят за щастлив семейен живот. Отдайте им дължимата си новна обич и уважение. Уважаеми умове, по стара българска традиция на днешния ден ви сте най-качени. Бъдете и занапред добри приятели, ако се наложи, и добри съветници на новото семейство. Мило семейство, нека във вашия дом завинаги да се настанят мира, благополучието, радостта, сигурността и спокойствието. На вас, госпожо, предавам първият семейен документ с пожелание да запазите любовта и топлината във вашия дом. А вие, господине, бъдете опора на тази, която от днес свързва с вас своето бъдеще и своите надежди. Честито, гадайте за много години, честито на всички,